Светия започнахме, открихме се с Розо Гербер. Браво, браво! Така, искам да ви представя великия композитор Васил Делиев, който ще вземе почетното си място тук на първия ред. Аплодисменти! Заповядайте! Тук има място за вас, приятели! Моля ви! Чудесно е, че тази вечер сме се събрали толкова много интересни личности тук в залата на Петър Берон. А сега с огромно удоволствие ще ви представя